Сега ще ви разкажем как Габриел Найденов се записа за нашата академия, как му премина обучението. С 2-3 думи ще ви разкажем. Значи, Габриел не го познавах. Момчето ми е видял обявата във Фейсбук, че вече имаме и академия. Звънна ми и ме попита как стоят нещата с академията. Разказах му, записваш се, казах му колко пари струва академията. Момчето имаше желание, имаше и лек опит, така мога да кажа. Дойде при мене, разбрахме се, започна академията, научих го работа с машинки, работа с ножица и най-важното работа с клиенти. Успешно завърши академията на Барбършоп Александров. Много го харесах като кадър, как работи, как се справя и му предложих да започне работа в град Берковица. Имаме салони и в град Берковица, в град Монтана и в град Видин.